Така, уважаеми зрители, както ви анонсирах в днешното издание на предаването Гласът на Петрич, ни гостува едно от остриетата вече, можем да кажем, на журналистиката в България, Тихомир Василев, който съвсем отскоро си има свое предаване по възродената, така да се израза, телевизия, канал 3, нали така, господин така. Василев? Така ще ни разкажете за тази история. Той е, няма нужда от представяне, много често е гост в софийските телевизии, общественик, бунтар по душа, така че сигурен съм, че разговорът тази вече ще провокира интерес във вас. Добър вечер, господин Василев. Добър вечер и на вас, добър вечер и на зрителите на телевизия БАЦ тук в този прекрасен български регион. Много е приятно, че гостувам във вашето студио. Отдавна го говориме с теб да дойда да направим един такъв разговор. Участвал си само по телефон, а сега тази вечер тет-а-тет, как се каза по-френски. Разкажи за тук новина, хвърляш бомба, че възраждат канал 3. Ами, канал 3 се възражда, нали, това е новината. Телевизията тръгна в момента, се излъчва в ефир, в пакетите на почти всички мобилни оператори, които предлагат такива пакети, както и на регионално ниво, регионалните оператори, които предлагат такива услуги. Така че даже вчера с изненада установих, че и в хотела, в който сме отседнали тук в Сандански, канал 3 върви. Най-интересното е, че си гледа. Което ще рече, че вече има интереси от страна на зрителите към това, което се случва. Така и там ще имаш твое предаване, нали така? Точно така. То стартира миналия понеделник. Предаването се казва на площада Стишо, което ще е предаване за актуални политически теми, коментари, анализи и въобще всичко свързано с актуалната ситуация и политическия живот в цяла България. Предаването е без всякаква цензура. Гости са хора от абсолютно всички аспекти и сфери на български обществен и политически живот. Тоест ние търсим едно сближаване на медиите с хората и всъщност искаме да представим един нов продукт, който ще е наистина много близък до хората, достъпен, разбираем, в който ще се предлагат абсолютно всички гледни точки, както по принцип заявяват всички медии, но всъщност не го правят. При нас е наистина едно свободно поле, в което ще могат да се чуят всякакъв тип мнения. Така, исках да те провокирам. Всички тръгват така с големите амбиции да бъдат близко до хората и накрая рекламодателя бам, шат на патката на главата. Ами, всъщност моята уговорка с отговорните лица и със собственика на телевизията е точно тази. Естествено се спазва етичния кодекс, защото в крайна сметка дето се казва, ще загубим иначе младата аудитория, нали, в кръга на шегата, но уговорката е такава, да се спазва наистина етичния кодекс, нещата да бъдат поставени в едни нормални рамки, но в крайна сметка говорим за мнения и да няма цензура на мненията, коментарите, как и гостите, защото не е тайна, че особено в трите централни медии, тъй наречени национални, не знам поради каква причина, там имаме списъци с хора, които могат да дават мнение да участват и такива, които не могат. Това е публична тайна. Да, така е, не разкриваме нищо, което да не го знаем. Тя България, както се казва, е малка страна и половината сме роднини, другата половина познати, третата половина, нали, ако имаме три половини, сме любовници и така нататък в други отношения, така че знаем всичко. Един биш премиер се беше изцепил, че всички сме братовчеди. Да го кажем най-общо така. Да го кажем най-общо така. Така че в България всичко се знае и на мен винаги ми е било страшно чудно, като започват някои хора, публични особено, да влизат в ролята на стерилни и, нали, да се правят на ни лук яли, ни лук мирисали, или както се казва друга българска поговорка, нали, дръж ми шапката и така нататък. Тоест при нас искаме да направим такава медия, в която и хората, и участниците да се чувстват наистина свободно. Така, и понеже казваш, че предаването Тишо на площада Стишо. Така.
Сега обаче ти, като беше извън, от другата страна на барикадата, беше по-крайен в приказките. Сега как ще спазиш тази политика? Ами опитвам се, опитвам се и тук да се... Жегна малко. Да. Опитвам се и тук. Аз ти изпратих да изгледаш линк, да, линка на предаването. Виждаш, че и там, нали, се държа по абсолютно същия начин. Смисъл, аз наистина считам, че човек не трябва да се прави на някой, който не е. Да. Тоест и там лично моя коментар винаги е така, мога да кажа, леко краен. Но в крайна сметка живеем в такива времена, в който коментарите трябва да са наистина обективни, въпреки че понякога наистина изглеждат крайни, но в крайна сметка докараха държавата до такова положение, че няма къде вече да се отстъпва и да се премълчават истините за неща, събития и случки и постъпки на управляващите, независимо в коя институция, независимо от коя партия са. И да си го кажем и директно. То да не се обиди, оня да не обиди и накрая нищо не прави. В крайна сметка, точно това, тоя да не се обиди, оня да не се обиди, да дадем шанс на тоя да направим компромис с това, стигнахме до там, че ни управлява една сглобка, на която в крайна сметка единственото свързващо звено е да угаждат на чужди интереси на едно посолство и същевременно да се пълнят шкафчета и чекмеджета отново с финикийски знаци. Така, и като каза за сглобки, чекмеджета и така нататък, съвсем скоро, преди една или две седмици, излезе информация от прокуратурата, за това, че тя не вижда нищо нередно. Беше прекратено делото за това, че се разследва информацията за записите на Радостин Василев. Излезе информация от прокуратурата, че прекратяват това дело, защото не виждат престъпление. Че едва ли не чуждо посолство или посолства определят кой да води парада в нашите силови служби. Виж, ще ти го кажа, тъй коментирах и в... по-предни и в предаването, което ти казах, първото, което направих, с тези прекратени дела, на практика се вижда, че прокуратурата плува при един отлив, когато има отлив, винаги се вижда кой плува без гащи. Тоест, прокуратурата отдавна плува без гащи и най-лошото е, че и при отлив, и при по-пълноводни такива събития, това се вижда ясно. Другото нещо, което коментирах, е, че прокуратурата, докато си затваря очите за тези неща, на няколко места вече изборите се касират, а в София стана ясно, поне от първоначалните експертизи на същата тая прокуратура, че на изборите са направени чутовни измами. Липсват флашки, отново разминати протоколи. Ето аз ти споменах и в Хасково изборите за общински съвети са касирани. И какво значи тук това, от теб разбирам, че и в Петрич нещата отиват в тази посока. На други места по България коментирал съм няколко пъти и това, което се случи в Бургас с съдийката, която там каза, прехвърляме на горни инстанции, защото те са по-компетентни. Тоест ние живееме в буквално една кочина, в която трите власти се пазят една друга, вместо да се контролират една друга. Стигнахме до там, че контрола на прокурорите и на съдиите до момента е такъв, че те си избират контролиращите от самите тях. Тоест, как аз да се самоконтролирам? Никъде в света ние до сега не сме видели полицейско куче да се самопроследи и да се самохване. Виждаш какво се случва, откакто сглобката е на власт и 9 до 12 месеца вече, откакто имаме правителство, Калин Стоянов и Живко Коцев, които са министър на вътрешните работи и главен секретар, превърнаха България в страна тип кълбойска среща. Ние нямаме седмица без знаково убийство. Последното знаково убийство, което е пък, то е може би дори по-скандално от скандалния разстрел на Алексей Петров. Това показно убийство показва едни други неща. Тук имаме един човек, който е бил в криминалния свят и съпругата му, която работи в ГДБОП. Нали, в смисъл, в един момент ти започваш да се чудиш какво точно се случва и как се случва. И това нещо е било с години, както става ясно.
Не искам да изпадам, нали, в подробности, но в крайна сметка, откакто сглобката е на власт, при загадъчни обстоятелства си отиде Къру. Брат Галев беше намерен мъртъв при положение, че го издирваха Интерпол, Европол и не знам какъв друг пол и национално издирване в къщата си в Ресилово. Той имаше загадка как е въобще минал границата. А той дали е излизал въобще? Значи никой не пита. Те казват как е минал границата. Аз задавам друг въпрос. Дали въобще е излязал от тук? Нали, в смисъл, те са много въпросите, но пак казвам да ни спаме в подробности. Само да ги преброиме на пръсти. Оттам насетне имаме Алексей Петров. Имаме случая Цалапица. Имаме нарязаната Дебора, която там това беше малко. Хайде слагам го в една друга графа. Там не знаем това. Пиар акция ли беше? Какво беше за налагането на едни определени ценности, които искат ли да ни наложат, употребиха този случай? Защото виждам, че в момента момичето живо, здраво, така вече психически стабилно след целия този случай. Кове хит след хит в разните такива музикални жанрове, в които се изявява. Още повече правим впечатление, когато говорим за такива случаи, винаги говорим за хора и лица с първо и второ име. Тя излезе като нарязаната Дебора, сега в момента е фолк-звездата Дебора. Нали, смисъл, едни такива дребни детайли, някой сега ще каже, нали, този си ги говори едни такива, но в крайна сметка това са фактите. Нали, с оглед на това да получа поредна порция хейт за това, което казвам, то е такова. И в крайна сметка истината е такава и както ви казах и за това, което ще правя в канал 3, там искаме точно това. Да се казва истината такава каквато е. Алексей Петров излезе явно. Почна да се чува, че той е бабувал за сглобката. Да. Отиде си при загадъчни обстоятелства. Един адвокат имаше, при който Лена Бориславова е работила в неговата адвокатска контрола Джингов, беше намерен самоудавен в един бунар. Да. В собствената си къща. В крайна сметка ние до момента, случая Цалапица, вече там е брутално също това, което се е случило. Имахме един случай, в който един човек с две присъди беше пуснат, беше заклал гаджето си или какво беше там, пак такъв случай. Имам и един още по-фрапантен случай, който най-вероятно всички са забрали, но още припомня. Хеликоптера, който беше влезъл през Гърция, да. Хвърляше марихуана, излезе през Турция, а там беше пратен лицето Златанов, който отговаряше за охраната на протестите и който непрекъсто си мие ръцете с това, че той не бил отговорен нито за кървави сряди, нито за побоя под колоните и така нататък, та даже стигна до там да си слага ореола на човек, който ако не бил, той ще ли да се стигне до страшно кървави събития. Ми че то се стигна? И цяла България, цяла Европа ги видя. Той е същия, сложен като специалист, човек, който обществено известно е, че е близък до Пеевски и Борисов. Калин Стоянов го сложи министъра, шеф на гранична полиция. А да не говорим, че и Калин Стоянов като министър ще ме прощава, ама той като шеф на районно в един приморски район толкова добре се справи с имигрантската вълна, че имигранти никнеха от всякъде и минаваха през България и заминаваха по цяла Европа, Сърбия и така нататък. Т.е. то тук беше един разграден двор. Този, който трябваше да ги спира и който беше тотален провал, същия той, в момента го сложили като специалист министър. И вие виждате, нали, т.е. човек, който не е могъл да се справи с едно районно, в момента е сложен министър, вие виждате какъв батак е в държавата. Той не може да се справи с организираната престъпност, той не може да се справи с битовата престъпност, може би... той не може да се справи с войната по пътищата. И може би това е целта. Еми, извиняйте, ама аз тук рязко съм Кой се бори с престъпността? Никой не се Никой бори точно, но поразително. Поразително тези времена, в които живеем в момента, ми приличат на ония времена, когато един от участниците в сглобката, който живее там и има зайчарник в Банкя, беше главен секретар. Той тогава и всеки ден беше същата кълбойска среща. Та даже стреляше и с миномет тогава по една къща, нали? Бойко Методиев Борис. Хората са ги забрали тия. Не, то трябва да ги припомняме, защото ние знаем, че паметта на българина е кратка. И какво на всичкото, то Турлюк Гювеш, за който говориш, бам, ни избират в Конституционен съд хора, които грам нямат юридически опит и стаж. Виж, тук ще... Говоря за действието. Да, за действието. Тук ще се върна на един
българин, който за съжаление си отиде преди години, Иван Славков Батето, той да. Така им обясняваше смените във футболния съюз да. Тогава, когато щеше да сменя чистачката с такава, която да е с по-голяма гръдна обиколка, за да му е по-хубаво, когато идва на работа. Тоест, да по-топло, да, и обясняваше къде е, нали, мястото на Бълъков, точно в центъра на... зрителите се сещат. Беше много весело. И тук имаме същото нещо. Нали, слагаме една жена, която известна е с това, че е острие на ГЕРБ, нали, с новините, които са и писаниците, жълтите около нея, няма нужда да се спираме, т.е. това кой какво прави под чаршафите си е негова работа, да. Но в крайна сметка тя няма реално, да си го кажем, няма абсолютно никаква компетенция така. Да е... Изключваме да е действо, че тя се превърна вече в еманация на простотията в тази страна. Говориме, че нали, изключваме дали е въпросата действие или не. Извиняваш, за обезличаването на институциите. Точно говорим. Това ще кажа. Всъщност, Десислава Атанасова не е виновна. Системата е виновна. Системата е виновна и тези, които я предлагат, и тези, които я избират. Анджек, де за това говорим. Така, значи тя не се е самоизбрала там и не се е самопредложила. Никой не мога да ме убеди в ГЕРБ, че няма читави юристи, а на Хендриха действо. И защо действо? Не защото е великата юристка или някакъв закон е написала. Цялото упражнение беше да в Конституционния съд да вкарат юристи, кавички юристи, които да пречат на кой? Да пречат на президента. Радем, а президента Радев сега е президент. След 3 години ще е друг президент. Точно това го коментирам няколко пъти и се радвам, че ми задаваш въпроса по този начин. И веднага ще ти кажа. Публична тайна, че никой не му дреме за Конституционния съд, така да се пречи на Радев. Точно, радем, а Радев след 3 години няма да е президент. Какво правим тогава? Тогава ще трябва да правим нови... Ще пречим и на друг тогава. На друг тогава, да, и нови конституционни промени. Тоест, в случай аз го коментирам няколко пъти, че тези конституционни промени, те са престъпни в същността си, тъй като те не са насочени към президентската институция. Първо, защото стана така ясно, пък сай за Радев да кажем, обективно аз критикувам го тук от едно известно време, защото в крайна сметка бяхме и тези, които застанахме зад него още 2020 година, бяхме доста толерантни към и правихме тези компромиси, за които говорихме, затова казах, че времето на компромисите е приключило. Правихме достатъчно компромиси дори с поведението на президентската институция и на хора около президента, включително и на самия президент, но в крайна сметка дойде време, в което наистина трябва да се постъпва мъжки. Аз не виждам такива постъпки първо от страна на Радев, още от момента, в който те му поискаха, появиха си импичмент. Да. Той тогава се скри и реши сега, 4-5 месеца след това нещо, да излиза с някакво движение, което щело да става партия, пак той щял да застава зад него, па ще ли някакви лица да застават отпред пред него. Тоест, това мишкуване от негова страна, страшно много дразни хора, които са го поддържали и които са си дали и гласа и доверието към този човек. Още повече приказките, които излезе изкъпания Пеевски да обяснява за пътя на Копринката и неща, тъмни неща, които се случвали около служебните правителства и управлението на Радев, нали, като ментор на тези служебни кабинети и като човек, който ги е назначил. В крайна сметка, голяма част от тях и от това, което се загатва в публичното пространство, всъщност е истина. И в крайна сметка, много отдавна, много хора са му го казвали на него. Казвали са го и публично, че тези двамата, защото тук ще се върна пак, и двамата, Копринков и Юзунов. Така. Тези, точно там от Пловдивския кръг. Дай да се върнем пак назад, защото предполагам, че всички са забравили. 20-та година какво беше причина да се съберат хората на площада пред президентството? Влизането на прокуратурата в президентството, за да търси едни материали, които са били по шкафчетата на съветника Узунов. Тоест, както се казва, крушката винаги си има опашка и дявола винаги се крие в детайлите. Тогава стана проблем и имайки предвид информацията, с която тогава са разполагали и Гешев, и Борисов като еднолични управляващи, за ДПС няма нужда да говорим, ние знаем, че там информацията, дори съм сигурен, че и предаването, което правим в момента, те вече го прослушват, докато ние го снимаме. Не, тоест... не сме толкова важни, чаква толкова не сме важни. Не е точно те, защото като знам какво ми правеха с телефона и какви неща писаха тогава,
Ей, човек, да не, да не арестуват телевизията заради не, тебе. Абсолютно. но няма за какво смисъл. Никога не сме правили нещо, което да е противозаконно. Но става въпрос това, което се опитваха да съшият 20-та година, да се върнем на това нещо. Да. Тръгнем откъде е тръгнало. Тоест, те нещата не са случайни. И вместо в един момент Радев да се разграничи от тези хора, да ги смени, защото явно нещо се случва там и явно нещо не е наред. Тоест, за да, където има дим, обикновено има и огън. Да. Така че, наистина, аз се радвам компетентните органи и прокуратурата, която е със свалени гащи, за която говорихме, наистина си свърши работата и в този случай. Но да си свърши работата и в случая с записите, защото ти каза, че и това е факт, те затвориха тази папка. Защо? Никой не знае, при положение, че по тези записи има ясни доказателства. Сега те ще кажа, че то не е СРС, не било снето по надлежния ред и така нататък. В крайна сметка запис е автентичен и в крайна сметка вътре има заговор реален за държавен преврат. Както щете, така ме разбирайте. По член 103 от наказателния кодекс, това, което е говорено на този запис, то е точно такова. С алабала, овладяване на службите, правене на избори с наше МВР. Защо затварят тази папка от прокуратурата при положение, че вече става ясно, че с техното МВР е правено алабала на изборите? Да. Това касиране на изборите в Хасково какво е? Тук имаме такъв случай. Случая от Бургаско. Това, което се случва в София с въпросните избори. Това най-вероятно ще има избори в София. Най-вероятно, аз съм почти 99%. Убеден съм, че дори да изберат общински съвет с това, което се случва и разкритите, които са по делото на Ваня Григорова за касиране на изборите и нещата, които излизат като детайли, ние в един момент ще отидем по един или друг начин на избори в София, защото просто тези избори са опорочени, те са манипулирани и това не е реалният резултат. Това казват от съда поне. Да. Аз така го разбирам от данните, които са изнесени. Добре, какво излиза? И тук се водят дела, и в Сандански се водиха дела, насекъде се водят дела, че са опорочени изборите. Отдавна си говорим, че вие не сме държава. Сега генералният въпрос е, добре, ние на къде отиваме, на къде ни насочват, на къде ни бутат, латинския модел ли ставаме, бедно, непросветено общество, ами в крайна мутри управлява тази страна. В крайна сметка това, което ме питаш, то е всъщност ти ми задаваш директен отговор, който отговор ни е до тук го коментирам. Риторичен въпрос. Той е абсолютно риторичен. Засегнахме показните убийства, които се случват... Всяка седмица вече. Вече всяка седмица. То беше всеки месец, един известен период, всяка седмица. Засегнахме бедността, галопиращата инфлация и непрекъснатите лъжи, че видите ли, сега ще влеземе в еврозоната, после ще влеземе. Сега ще влеземе, после ще влеземе. Всъщност това нещо прави много лоша услуга на самите управляващи, които са поели този ангажимент, защото ние ясно виждаме, че те не се справят. И не се справят от години. Не е само с глобката. Още от времето на Борисов критериите за влизане в еврозоната не могат да бъдат покрити, защото в тази държава реално се извършват постоянно такива престъпления. Ние се превърнахме в бананова държава. Ми, и... даже по-зле. По-зле. Даже по-зле. Тук започнаха да идват... Вижте, дойде ли един момент, в който един посланник да управлява страната чрез поставени лица, в случая даже идиоти, нещата отиват много назле. Значи, тия хора... идиоти има вина и президента. Абсолютно. Част от тях, да не е. Точно така. И аз многократно го питам, сега ще го попитам и от вашия ефир, защото казах, че докато не даде отговор на обществото, няма да спра да питам. Да. А той, ако продължава да се крие от отговора на този въпрос, явно, явно е замесен наистина в доста тежки договорки и е правил и той доста тежки неща. Тоест, питам го президента за пореден път. Кой и срещу какво му доведе в президентство Кирил Петков, Асен Василев и Денков и ги направиха министри. Каква е била оговорката? Няма кой да, какво? Аз знам, че няма да отговори, защото да. За такова нещо човек трябва да има, грубо ще го кажа, нещо, понеже ми каза, че съм краен, да. Човек трябва да има политически топки. Да. В крайна сметка в България ние нямаме първо политици с топки от типа Орбан, да. Които да тропнат по масата и да държат за
държавата си, за националните интереси, за интересите на гражданите. Далеч съм от мисълта, че Орбан е най-идеалният политик и че в Унгария примерно няма корупция или че той не си прави отчетки по шкафчета, но в крайна сметка достигат достатъчно средства и достатъчно инструменти за живот, които така да правят, че унгарците примерно да ги няма в Европа като гастарбайтери. Тяхната нация да се непрекъснато да се увеличава, т.е. да имат един добър прираст на населението, не като при нас демографска катастрофа на практика, която вече стига до положения, които са почти необратими. И ние след 30 години с това темпо може така, да няма вече. Имат икономика, имат образователна система, имат здравеопазване, имат бизнес, който унгарски. Има и чуждестранни инвестиции. Тук, като се заговори, примерно, ето имаме правителства. Бойко Борисов, примерно, биеше тъпана с негови автомобилен клъстър. Да, де, всичко е много хубаво. Ама коя от тия фирми е българска? Няма лошо, нали, да имат чуждестранни инвестиции, да имаме тоя завод или, примерно, изпуснатия Volkswagen пак заради далавери и рушвети, си тръгнат от страната, но нека да имаме и наши фирми. Тук сме стигнали до развитието на един IT сектор. Даде обаче в една IT фирма колко заети има? Това, което се случва на национално ниво, се случва и на местно ниво. Тук масово обществените поръчки се печелят от фирми от Благоевград, от Разлог, от Дупница, от София. Местният бизнес е убит, утрепан. Но, така и на национално ниво. Това един път е така, но тук пък ще засегне и друга тема. В крайна сметка, за всичките тези неща голяма отговорност носят и кметовете. И да си го кажем правилно, те казват, ама то от София. Извиняй, местната власт е автономна. Кметовете по места, грам не им дреме за градовете, които управляват. Точно това е най-лошото в ситуацията. Знаеш с кмета на Хасково, знаеш с кмета на Пазарджик. Това са кметовете, които грам не им дреме за града. Значи виждаме... За петричкия кмет се говори. Он толкова се е награбил, че след като загуби изборите, ще си ходи и си прави бизнес у Пловдив, у София и грам не му дреме за Петрич. Така и с кмета на Хасково, на Пазарджик Факт и на другите. На всички градове така, т.е. не им дреме за градовете. Всички помнят, даже да не стигаме до тези общини, погледнем една София. Всички помним Йорданка Фандъкова как влезе в кметството, помним и как излезе, нали? Така, в смисъл, Данчето е публична тайна, че от нея нищо не зависи, тя беше амбразурата само. Там имаше едни други хора, които бяха поставени, да, но въпреки всичко, както се казва, благосъстоянието отиде и там. Данчето е една блага учителка, даваше пресконференции, даже с слуховеца беше, че тя всички тия години, докато е била кметувала, тя си е била вкъщи. Само и се обаждали, ходи в тази телевизия да кажеш две думи по тази тема. Честно да ти кажа, аз това, което съм виждал рядко, нали, в общината, като цяло там общинския съвет въртеше буквално далавери и от решенията на общинския съвет... Лично мое мнение е, че тук за около 17-20 години управление на ГЕРБ и тук няколко месеца имаме един проформа, някакъв IT специалист, който, нали, наследник там на някакви фирми. Аз даже не го виждам, този човек е като кмет, ходи с охрани. Като муха без глава да, ходи този човек. Просто той е без коментар, този човек. Но става въпрос за управлението на ГЕРБ, нали, и Бойко Борисов като кмет, и Йорданка Фандъкова. Общинският съвет, който решаваше нещата за София, до такава степен я забатачи, я направи един мръсен, неугледен, неуреден град, който достигна нива на мръсен въздух, оглавяваше класации по едно време, включително и сега, поради абсолютното безхаберие, тоталното неразбиране от това как един град трябва да се развива. Т.е. ние реално нямахме градостройственици, имахме едни послушни главни архитекти, които казваха да на всички далавери. Едно презастрояване, колкото и да отричат този термин, с който града спря да диша, спря да се вентилира, спря да се обновява въздуха в него. Всички знаят, че София е котловина и там въздушните течения трябва да отнесат този смог. Т.е. той въздуха е бил мръсен и когато аз съм бил дете, и когато баща ми е бил дете, и дядо ми когато е бил дете. Т.е. София винаги е била с един така специфично мръсен въздух, с оглед на това хората с какво се отопляват. Да. Нали, първи път, втори път. Черната дупка топлофикация, която източва и софиянци,
непряко с сметките, и пряко с сметките, и непряко с сметките, защото там се вършат едни чутовни далавери, вместо парното да е достъпно екологично, нали, в смисъл, защото тогава нещата са концентрирани на едно място, дори тия ние нямаме, мисля, че такива толкова вредни тецове, като на други места в България. Тоест, вместо всички да се отопляваме по този начин, да е достъпно, да е ефтино, защото това в крайна сметка е ефтин продукт и всичките тия фактурки, които там и бележици, които разхвърлят, те са просто част от голямата схема и голямото източване. Това е в смисъл истината и който се е заравил в тази тема, я знае. Вместо това нещо да се развива, то се унищожава. В момента направих една бутафорна мярка. Стари коли до Евро 2, Евро 1 и 2 да не влизат в строгия център. Да. Той въздух пак е мръс. Значи, тук се опитват, понеже е голям трафик, както навсякъде, аз тук сега и в Петрич си изненадах от трафик наистина. Не очаквах да е такова, отдавна не съм идвал. Но в крайна сметка никой никога никъде не каза тези фини прахови частици от какво са. От строителни инертни материали ли са? От изгорели бокуци ли са? От автомобили ли са, от какво са. Имаше моменти, в които България беше първа, т.е. и София беше първа в света като най-замърсена столица с най-мръсен въздух по Коледа и Бъдни вечер, когато коли в София няма, когато софиянци са си отишли, който където е могъл. Да. Следващия момент се пита откъде, нали? Има доста въпроси и доста неща, които с времето не бяха решени, просто се работеше на парче, само и само, както казваш и ти, поръчките да отиват в наши фирми. Помним и там ремонта на графа, ремонта на Витуша, ремонта на ремонта на ремонта на ремонта и последно беше ремонта на жълтите павети, ремонта на ремонта и пак ще ги ремонтират. И сега, тук в България, да, няма да ги оправим тия баки и това е трагичното в нашето съвремие. Искам да се върнем на управлението. В България в момента се управлява по германския модел. Обединиха се най-големите партии и тук на местен език казваме, шок е правиме сега. Сега в България няма опозиция вече. Ке се ротираме? Не, няма опозиция. Няма реално. В България опозиция няма. Значи всъщност... Всъщност е на истината, че в България никога не е имало опозиция. Това е факт. Тук на местно ниво кмета си е напазарувал всички партии, също и на национално ниво. Дайте да си го говорим. България няма опозиция. Реално, чик-чик, наистина какво се случва? Всъщност продължаваме промяната и ДПС са в едно политическо европейско семейство. Те са членове на АУД. Така. Тук не виждам аз нищо ненормално в това те да се обичат и Кирил Петков и Пески. Това е за информация, че всъщност ДПС е плащал масрафа на продължаваме промяна. Това, значи това са, от години се знае, че ДПС залага на най-различни играчи зад колисно, тъй като самата тя знае, че никога няма да вземе властта еднолично. За ГЕРБ се говори, че финансира Възраждане, че финансира другите така наречени опозиционни партии. Ми погледнете им поведението за определени гласувания на всички тия партии и ще видите, че в крайна сметка някои неща, както казах и за президентството и за всички тези атаки на Пеевски, крушката винаги си има опашка. Лошото е, че личностите, които олицетворяваха корупцията и срещу които се борихме, с неадекватни действия, т.е. тия неадекватни действия, първо страна президента и президентските съветници по външна и вътрешна политика, там споменах двете имена, Копринков, Узунов и другите умни глави в президентството ни, докараха Кирчо, Асен и Денков, които в крайна сметка и ментора техния, той ще каже Раде в един момент кой е, а то е известно на цяла България. От кръга Капитал ние знаем кой е един медиен магнат. Така, те го излъгаха, съответно той ни излъга нас, той в момента се държи. А това, че те са го излъгали, аз не мога да допусна, че президентът е толкова нивен и глупав. При положение, че има такива двама съветници, за които говорим и които по принцип разклатиха доверието на голяма част от обществото в тази институция и лично в него, защо да не го допускате? Той е прекалено наивен. Така ми се вижда на мене. Толкова ли е наивен, че беше сложил финансова министърка една верна счетоводителка на Делян Пеевски, Румяна Желева? И друго е въпроса, дали въобще президента въобще нещо зависи от него. Ми, като не зависи... Почвам да си мисля и такива неща. Не, ако той зависи от други хора и те могат да му налагат министри, значи най-нормалното е да си даде оставката, защото той не става за тази работа. Това е моето мнение. При положение, че той го играе държавен мъж и дига юмрук, трябва да си понесе отговорността от това нещо
и трябва да застане като реален лидер на тази държава, какъвто той иска да бъде. Претендира. Да, претендира. Той има такива претенции, но действията му на практика, според мен, са просто една мимикрия на такова така нещо. Така и сега нямаме си опозиция и какво? Ми да беха върнали член първи от Конституцията и да се знае, то че... отива на там. На там отиват. То отива на там. Виждаш промените в Конституцията, които сега бяха одобрени. И те си направиха част на прокуратура. Да, обезличиха прокуратурата, обезличиха президентската институция. Всъщност сега с тия промени, които се приеха вече окончателно, конституционни промени, това означава, че в момента изпълнителната власт коли и беси. Факт. Както си е било едно време. Ето ще ти дам пример от днес, бе, човек. Значи, казвам ти го тъй, на най-простичък език. Днеска излезнал сламения премиер, там дето си сам си сложи титул академик, да, докато беше министър, и обяснява за въпросното посещение в САЩ, сутринта на брифинг, да, че той нямало да дава отчет преди да отиде на тая екскурзия 20-дневна, която българския народ ще я плати, с кой ще се среща, какво ще договаря, като той след 10 дена няма да е премиер. Така, това дали ще няма... Днеска ме... Друго се изцепи премиера. Днеска като каза, че крайно време с Бойко Борисов да не си говорят през медиите. Е, кажи ми сега, това е нормално ли? Ми не е нормално, но те в момента, в който трябва да се раздели нещо или някой да вземе някакъв пай от държавната суфра или от държавната баница, не знам дали ви прави впечатление на вас, yeah, и на зрителите, дали в такъв момент не се случва точно това, откакто те са на власт. Започва една престрелка в медиите, докато някой не дръпне ръчна и не даде на другия това, което сега той иска. Сега въпросът е дали това са циркове за пред хората. Ами не, те не са циркове за пред хората. То за пред хората е пошилката, а отзад се договарят в момента, според мен, следващите министри и как ще се разпредели следващия министерски съвет. Защото обществена тайна е, че ППДБ иска да се запази този състав, а да се ротира само министър-председателя. Даде, но от ГЕРБ заявиха и Бойко Борисов ясно заяви, че ще има смяна на министри, защото има министри, които не са си свършили работата. Тоест, те имат ясни апетити към определени министерства, които искат да вземат, и явно в момента върви караницата наш ли да е, ваш ли да е. Тоест, кой ще контролира определени парични потоци през определени министерства. И оттам стигаме до екскурзията. Тая екскурзия, тя като цяло, за какво я засегнах нея? Защото засегнахме член първи, ако се сещаш едно време, тогава отчети за тия екскурзии не се даваше. В момента стигаме пак 20-дневна екскурзия на министър-председателя на България в щатите. Извинявайте, какво ще договаря Денков в Съединените щати? С кой? Оказва се, че не искат да го приемат, излезе пак публично по медиите, че не искат да го приемат отговорните фактори там. Преди две седмици беше ходил онзи другия Тагарев без мандат от парламента да си договаря някакви военни помощи, някакви неща да спира, да пренаписва историята и така нататък. Това е смисъл една такава комедийна пиеса, т.е. тя е трагична, той тая е трагична пиеса. Ако я гледаш отстрани е комедия, но лошото е, че ние като хора, като държава сме замесени в това нещо и както го казах, тия идиоти, те си въобразили, че са недосегаеми. И си правят каквото... Аз днеска го гледам какъв тон държи той на колеги журналисти на брифинга. И гледаш и не вярваш. Да, това нагло поведение, такова нагло поведение, единствено мога да го сравня с късния Бойко Борисов, който тогава ги гонеше, обясняваше кой това ми сирка бил. Да. Нали, и правеше гули-гули-гули. Ема, да, ме, и ние сме си виновни за това нещо. Журналисти, факт, че го допускаме това. Факт е, такова отношение. И то това дойде от слугинажа на основно... Не, доста колеги в централните медии, да, които те заради едни тъсти заплати там, което също не е тайна, седат и се... т.е. те просто журналистическата професия наистина я принизиха до ниво мисирк. Да, е, това е тъжната история, пък на нас, журналистите. Не за жълти сутинки, видяхме Хикимянчо... Не, те не са защо, тя затова казвам, за тлъсти суми са там и си защитават заплатите, защото там се обаждат по телефона и казват, това го спираш или той го спираш. И имах тук много интересно, той, познаваме се с човека, с Мариан Боновски, от години работи по темата с Хемс и въпросите хеликоптери. В едно сутрешно предаване
по една от централните телевизии. В момента, в който човека реши да обясни, че всичко това, което се обяснява и това мети масло, което се представя на зрителите, не е точно така, нещата са трагични, за 5-10 минути водещите му взеха думата, затвориха му устата и на другия ден си дойдоха точните говорители, за да обяснат, че всичко е точно и едва ли не е това, което се подава като данни. Премиера тези дни ни обяснява въодушевено как е уреден първия медицински хеликоптер. С това ни занимава премиера. По-интересното е, че те казват, че са изградили ХЕМС, което не е така. Това, че имаш медицински хеликоптери, не значи, че системата ХЕМС и функционира. И казвам ти, господин Василев, кръста се и викам, това е вече падението на тази държава. Ние не копаеме дъното, ние сме вече под дъното. Премиерът ще ме занимава с това, че са уредили хеликоптер тази държава. Да. Това трябва да бъде махленска приказка, не на ниво премиер. Виж, в крайна сметка ние сме такава една... Знаеш ли колко е бюджета на държавата? Знам 80 милиарда. Знам и бюджета на здравно министерство какъв и как всяка година се дига с нови 2-3 милиарда, но здравните услуги стават все по-лоши и по-лоши. Така. И все повече частни болници стават. Дай да си кажем друга наистина. Ние събираме капачки да купуваме кувьози и детски линейки. Ние нямаме като държава специализирана детска болница. Същата история тук в Петрич. Тук предполагам, че и болница няма. Слушай, тя е тук, тая болница е презакривана, Петричката. Тук казвам ти директно, общински съветници с инициатива да се закупат нови апарати за хемодиализа. Тук в Петричката болница. А в същото време от миналата седмица новина, общината купува 2 електрически коли за 100 бона. Значи нямат пари за хемодиализа апарат, но имат пари да купат за електрокари, да. И... Не са електрокари, такива автомобили. Електрички, да, електромобили, електрокари. Електромобили, да. Ами кажи сега, и аз като го слушам това, си казвам, Богу, Богу, да къде стигнахме тази? Вися, значи тук, така, как да ти кажа, тук пропива се... Какви много, хора ни управляват? От много време се пропива тук една такава теория, че това е екологично и то стана модерно. Значи модерно е да караш електрическа кола, която доказано е по-мръсна при производство, рециклиране и ползване от... нормална. Първата реакция беше, когато хората разбраха, че общината си купува електрически автомобили. Добре би, купи си ги. Ма първо купи уред за хемодиализа. Това ли е първото нещо, значи, което купи то не за мамо стара? Да, не само уред за хемодиализа. София си нямаме национална болница за деца. Ще ти го кажа тъй. Ако те милееха за децата, ако те въобще милееха за това тая нация да се развива, първо нямаше да стигнем до съсипия на образователната система. Слушам, нали, да тръгнем от там, защото то се тръгва през раждане, образование, здравна система, работа. При нас всичкото това нещо е, както каза ти по-рано, турлюги вече, то е всичкото е, не се знае какво е. Пращаш детето на училище, не знаеш какво ще учи. Значи едните учат по тая система, другите по тая система, учебник на... тая фирма, учебник на тая фирма, той учи история такава, тоя такава, тоя география такава, то друга. Нищо. Да, и математиката вече им е различна. Те и български език не знаят. Значи, стигаш до там. Университетите, там е също, както казваше покойния професор Вучков, майка плаче, грамофон свири, не се знае кой влиза, кой излиза. Излизаш от университета, работа йок, фащаш терминал 2 и заминаваш да миеш чини в Дойчланд или в Испания, това да береш портокали. Добре, хубаво, окей. Така, нещата са изпуснати. Това, този разговор го водим от години. Той е от десетилетия. Той не е от години. Най-страшното е, че всеки път, както каза ти за медиите, политиците идват на всеки избори, идват точно с тези обещания, как ще оправят образованието, как ще оправят здравеопазването, как ще се дойдат инвестиции, както беше в ония виц, нали, тук река, т.е. мост ще направим, река не река, ще ви направим училище, деца ще ви направим, нали, смисъл, да. Такива са обещанията. Да. В един момент се влиза и всички тия работи се забравят. И докъде стигаме? Стигаме до там, че самите хора вече са апатично настроени, така от нас нищо не зависи, всичките лъжи. Това е целта. Тази цел е изпълнена. Това го постига, като да. Цяло. И тая държава в момента, тя върви на автопилот, тотално, и ще дам само един
къс пример. 3 години от телевизионни екрани, радиа, сайтове, каквото се сетиш, се думка един тупан за един план за устойчивост, възстановяване устойчивост. Развитие, да. Да. Как трябва да се приемат едни закони, конституционни промени, трябва оттам да главния прокурор, да видиш ли, да му сложиме един читал, защото над него бил само Господ и така нататък и така нататък. Защо не е ясно това нещо и кой ги е договарял тия неща? В крайна сметка Европа дава едни пари, за да се възстанови бизнеса, малък, среден, голям, от пораженията, които същата тая Европа направи с COVID-истерията. Да. Така. В същото време какво се случва? Тоя план се пише, пренаписва, пише, пренаписва, значи идва едно правителство, пише, пренаписва, пише, пренаписва, внася, изнася, внася, изнася. Идва друго правителство, случва се същото. 10-15 пъти тоя план беше писан, пренаписван, внасян, изнасян в Европа, докато се нагоди до правилните фирми. И се нагоди. И се нагоди. И от Европа и се сега, казва, дай да ми гледаме на тия сира. Да, айде да ми кажи, диваците, българите. Ти сега в тази цялата ситуация, твоя бизнес или бизнес тук на човека отсреща в магазинчето или той, който е с малко цех, че произвежда нещо, засегнат от COVID-кризата. Той тия пари няма да ги помириш никога. И в крайна сметка, тия пари, странно защо, отидат в едни такива фирми, примерно като Марица 1, американският ТЕЦ. Американският ТЕЦ натъртвам. Марица 3, която също е американски ТЕЦ. И те отиват по едни милиарди 400, милиарди 300. При фирмата на ония двамата братя, дето Христо Иванов им се качваше в джипа, дето произвеждат акумулатори. И там мисля, че около милиарди 700. За Бобокови ли говориш? За същите. За Бобокови говоря. Милиарди 700 отиват там. В една фирма нещо беше с метал, не помна точно, в момента върти ми се в главата, да не бъда... Тя тази фирма, която се занимава с отработка на и рециклиране на метали. Забележи, много, много интересно. Фирма за отработка и рециклиране на метали, за нея отива помощ, за да възстановява тя павец чаира. Електрически турбини ще възстановява. Да. Фирма, която се занимава с рециклиране на метали. И за нея отива помощ. Аз сега седа, чуда се така, гледам ги тия фирмички и никъде не намирам, примерно, помощ, да кажем, например, за държавната Марица 2. Никъде нула. И тя е засегната от COVID-а. Тя произвежда в тия тежките месеци около 40% от потреблението на електроенергията през зимата. Тая въглишна централа, която е супер гадна и вредна, и те се чудят как да я закрият. Нула. Обаче имаме за ковачки, имаме за американците, имаме за Бобокови, имаме за... За правилните хора. Да, имаме, примерно, прави впечатление как се замете скандала с апартамента там или да, имота на Лорер и далаверата на Сен Василев. Обаче в крайна сметка истината е една. Един американец ги осъдил за 5 милиона и той ще си ги вземе. Не за друго, защото е американец. Защото, примерно, ако беше ти, нямаше да вземеш една стотинка. Сега Нексо ще съди държавата за не знам колко милиарди. Ами ето засегна Нексо, веднага да задам аз един контравъпрос. Нексо защо не съди американската държава? А там си плати глобата. Да, за да не ги разследват. Да, там си плати глобата. А тук наши ни съди за същото. И ще ни осъдат. И ще ни осъдат, защото това са американски пари. Ние трябва да възстановиме на големия брат инвестициите в тая фирма. Така, няма да оправим света. Поне сме към финал на твоето участие. Кажи нещо положително, бе, човек. Значи от това, което всеки ден ни поднасят като манджа, която да ручаме управляващите толкова години, от която ни се повръща и не знам още какво друго да кажа. И на къде отива тази страна? Тази страна отива на тотална пропаст. Аз тук даже, аз не знам дали имаме страна, вече не е само една такава васална територия. Неква, да, в смисъл, те виеше пак много късичко. В конституционните промени историята с двойното гражданство така е въведена, че на практика от посолството тук могат с тези промени в конституцията, ако минат през конституционен съд, да си назначат генерал-губернатор. Да, и да си ни управлява някой Ханс
или Байден, или... Еми аз вече си мисля по-добре на някой друг да ни управлява. Явно не, ние сами не може да се управляваме. То е така по принцип. Те искат вече да го и официализират. И ни то, нали, на там вървят нещата. Но като каза нещо положително, аз си мислих, примерно положително е, че да кажем, с теб се видяхме в това студио и си обсъдихме нещата. Но това е късичко. Да ни закрият сега след тебе. За твоето участие. Съмнявам се, защото това пък вече ще е върха на сладоледа. Нали? Те опитват се да закриват всекакви такива неща. Спомняш, че закриха TV7 на удобната телевизия. Спомням си, аз даже си... Това беха арести, чудеси, спомням си и това. Спомням си нещо, което е малко позабравено. 20-та година, по време на един от локдауните тогава, се сещам, че след едно участие на един партиен лидер бяха викали и Николай Колев на разпит. Заради неща казани в предаването. Да. Помниш ли? Без той да е виновен. Без той, да, той е водещ човек, идва гости. Да си някакви хитове. Помни го, Ники ми ги разправяше, че са го привиквали много и оператори, и там значи, на телевизията. Аз ще ти кажа защо го помня, защото тогава имах, мисля, че ден-два след това участие при него и той тогава, Ники Горкия, беше толкова притеснен, че ми каза, моля ти се, вика по-обрано, защото не ми се ходи пак до района. Това ви го казвам неща, които никога не съм споменавал, ти за първи път. Нищо, ние ще се обадиме на посолство. Той те ще ни защитат. Най-вероятно, но тук с това е ясно, че то няма и свобода на словото. Всъщност, ако в крайна сметка онзи ден слушах в един подкаст Веселина Томова, че в момента, в момента в който промяната дошла на власт реално, и то това обществено известно е, нейната медия и ПИК бяха атакувани хакерски. Извернато, постоянно, да, защото са неудобни, което да, имаш такова мнение, ама дай и това мнение, и това мнение, и това мнение. Пак нека хората да отсеят кое е вярно, кое не. Значи ние се върнахме в едни такива мракобесни времена, в които, ето, забранени са ни примерно руски медии. Защо са ни забрани? Нека чуеме и другата истина. Тоест, всеки има своята истина, нали, в тия конфликти и в тия противоборства. Нека да се чуе и тая истина, и тая истина, и другата истина. И ние като разумни хора и същества, нали, за които претендираме тук, че сме с някакви либерални такива евроатлантически ценности, да прецениме свободно коя истина е истината. Или истината по средата ли е, в краищата ли е. Истината е, който дава парички. В момента Европа дава парички, е. Там е истината. Благодаря за това участие. Обещаваш пак да ни задължително. Кръста се да не арестува телевизията. Уважаеми зрители, продължаваме след кратка рекламна пауза.